Здравейте, приятели, много добри приятели, най-добри приятели и всички, които гледат видеята ми. Отново сте с Сейбо и аз отново ще снимам видео, независимо, че съм болен. Да, надявам се да не ви прихване, но едва ли има такава възможност. И нямам особено глас, но така ще бъда до края на видеото, защото едва ли ще се оправя и ще ми се, така да кажа, освежи тембъра, никъде никакъв го няма. Но няма проблем, аз обичам да снимам и всичко, което съм си наумил, ще си го и снимам, независимо дали имам глас или не. Аз снимам това видео за втори път, защото майка ми реши да ми извънна отново, когато не трябва. Така че надявам се да не изпусна нещо, това, което искам да кажа. Сега, ще снимам нещо, което може би ще се стори леко неподходящо и леко чудващо за част от вас. Но пък аз смятам, че имаме свобода на избор, на слово, на видеа, да решаваме какво да снимаме, така че що ми се стори интересно, ще го направя. Става дума за коментиране и отново за реакция. И макар тези видеа да се водят като най-безмислените, в смисъл тези, които са най-като цяло тъпа идея. Да, може би това са видеа, които решаваш да правиш, когато нямаш идеи, но аз имам идеи, въпреки това ми е интересно да снимам фън и защо да не го правя. Затова сега пак ще има реакция. Тя ще е на новата песен на Галена, просто шоу, която в момента е номер едно в набиращи популярност. И може би ще кажете защо поп-фолк, защо не знам си какво ми. Галена всъщност не прави само поп-фолк песни вече. Нейното звучение, доста се е променило. По R&B различни, експериментира и рискува, което е хубаво. Аз смятам, че хората вече я приемат позитивно. Не вече, така се казва, чалга. Няма проблем да изкоментирам. Аз лично съм на мнение, че не трябва да има предразсъдъци, стереотипи и това, че една песен, примерно, в друг стил и това не се харесва на всички, не означава, че трябва хората да бъдат съдени, понеже те слушат съответно тази музика или са коментирали някаква такава песен. Няма никакво значение, защото както едната музика и стил музика по-скоро е хубав според един човек, според друг не е хубав, всеки си има предпочитания. Аз съм също на мнение, че когато се занимаваш с музика, както аз примерно и както много други хора, трябва да умееш да уважаваш всички стилове и да имаш разбиране към тях. И да не съдиш хората, които слушат други стилове или ги харесват. Да, ти си имаш едни определени, които, на които симпатизираш, но пък това не означава, че другите не стават за нищо. Което не е така. Така че този създаден стереотип в България, който нали по-фолк, Това не е нужно и аз не мисля, че е точно така, защото доста често ми се случва да виждам хора, които ми обясняват колко мразя чалга и след това са в дискотеките, ето така. И то точно чалга. Да речем, че е хубаво да имаме повече търпимост към това. Това си е наша музика в България. Живи, здрави, всичко е наред, всичко е хубаво. Аз Галена лично я харесвам, така че сега с удоволствие ще коментирам. Оу, ху. Излиза като анаконда от водата, но тя винаги си прави много добри стартове на видеата и отново бляскава и лъскава, естествено. А, сова ли е това? Много е яка. Е, как жестоко чупеше леда, много яко. Естествено, мама е марка и въртолета. Ега, че когато съм я виждал с къс коса и много е така бунтарска визията й. Е, как я бутна, видях се ли? Не, много яко се е направила обаче. Или си се е направили и въобще много яко го играе. Сега замисля, че това на словата бяха корабийки, нали? От месо. Край. Харесва ми, че са викнали танцори и има лични елементи, които е супер. Това ми че беше много интересно, като Леди Гага, но в по-стари години малко телефон стайл. Звучи много екшенско. Шоу!
Да, харесва ми, да. Определено е доста яко. И нещо, което бих слушал, защото ти дам много енергия. Какво? Ха-ха! Май показва среден пръст и май ще стане... Става интересно. Мале кеф ме грене колко е evil и колко е така зла, някаква лоша и направо ръце фасад. Хайде! Е, сега ще видите как ви Галена, какво ще направи. Фукото бърн! Удри, удри, та мачка е, гле. Мале. Е, не, това е зверско направо. Нямам думи. Е, не, направо. И размаза. Разбия. Холи си. Да. А лелките са. Събереме каквото има. И те са доста яки. Скандал! О, ноу! Е да, не, но съм просто енергизиран и брутален клип. Не знам на вас как ви се стори, обаче това с пръста на края на собата беше без коментар. И това накрая дето е със синина и нали децата виждат и са какво? И тя е някаква, не, оставете ми очилата. И след това мъжи влиза и тя е една добра съпруга, която нищо не е направила и която се грижи за децата си, за вкъщи, домакиня, да, нищо, което да не подсказва, че тя предишната нощ се е размазала и е била топа на трилъра в дискотеката. Тотал. Нямам думи. Просто шоу си е. То не е само просто шоу, то си е шоу. И собата е много блага, искам да кажа. Бих си я така взел, но може би ще ми се даде пръста, така че не ми се рискува. Ако ви е харесало това видео, може да коментирате, харесвате, споделяте с приятели. И аз ще... Пръст в леген, което звучи доста крипи, но това от клипа ми се наби в главата. Аз бях Ейбо и ще се видим скоро.